Всеки мъж е преживявал онзи момент, в който жената, която е желал, просто е губила интерес. Тя започва да откликва по-малко. Погледът й се променя, енергията й се охлажда. И ето те, объркан, чувстваш тежестта на отхвърлянето, опитваш се да разбереш какво си направил погрешно. Истината е проста и сурова. Повечето мъже живеят откъснати от себе си. Доверие, без цел, без спокойствие и в крайна сметка се превръща в просто още едно лице в тълпата. Стоиците вече са казали, че самовладяването е първата стъпка към световно господство. И когато говорим за атракция, принципът е същият. Не става въпрос за репетирани фрази или ефтини техники за съблазняване. Става въпрос за присъствие, става въпрос за това да бъдеш сега тук, цялостна, без страх от мълчание, без да търси одобрение. Защото жената чувства и разпознава отдалеч мъжа, който води. Помислете за великите герои – Максимус от Гладиатор, Джеймс Бонд, Тайлър Дърдън – спокойни, целеустремени мъже, които нямат нужда да доказват нищо. Те просто живеят истината си. Този вид енергия привлича жените, защото внушава стабилност в един свят на несигурност. Това е, което превръща обикновения мъж в мъжа, когото тя иска да слуша, да му се възхищава и да го следва. Но бъдете внимателни, грешката да действате по необходимост е това, което разрушава привличането. Когато станете реактивни, тревожни и молите за внимание, чарът умира. Доверието не крещи, то е тихо, солидно, неустоимо. А 6 думи, които ще научите днес, са инструменти за събуждане именно на тази автентична мъжка енергия. Това видео не е за трикове, а за вътрешна сила. Ако приложите това, което ще чуете тук, не само ще спечелите жените, ще получите уважение, насока и емоционално овладяване. И когато това се случи, няма да е нужно да преследвате никого, защото светът започва да се върти около вас, спокоен. Така че преди да продължите, абонирайте се за канала, активирайте камбаната и споделете с приятеля, който има нужда да чуе истината. И оставете ангажимента си за днес в коментарите «Истинско доверие, човек с цел» или «Аз водя живота си». Истинският доверие не е нужно да е шумно. Забелязва се още преди да кажеш и дума. Става въпрос за начина, по който ходиш, начина, по който изглеждаш, начина, по който заемаш пространството. Увереният мъж не се опитва да убеди никого, той просто е такъв. Когато влезеш в стая и не чувстваш нужда да доказваш нищо, жената го усеща. Тя усеща енергията на някой, който е самодостатъчен, и точно тогава любопитството й се разпалва. Проблемът е, че мнозина бъркат увереността с арогантността. Арогантните хора говорят високо, прекъсват и се опитват да доминират чрез сила. Уверените хора доминират чрез мълчание. Те слушат, наблюдават и когато говорят, всяка дума носи тежест. Това спокойствие предава спокоен, а спокойствието е тайният код на мъжката сила. Спокойният мъж е този, който контролира себе си, и това е магнетично. Помислете за сцени като тази с Дон Дрейпър. Влуди мъжето и не преследва, не реагира. Той избира правилния момент. Това отношение е разликата между някой, който живее в нужда, и някой, който живее с цел. Когато носиш доверие, хората естествено променят тона си около теб. Жената усеща, че има нещо там, нещо твърдо, стабилно, мистериозно. А мистерията е горивото на желанието. Но бъдете внимателни. Увереността не е липса на страх, тя е овладяване на него. Стоическият мъж чувства всичко – съмнение, несигурност, дори отхвърляне, но не му позволява да го управлява. Той действа въпреки страха си. Той е от онези мъже, които дори пред красива жена поддържат спокоен поглед, дишат дълбоко и говорят естествено, защото разбира, че силата се крие в сега. Когато живееш в настоящия момент, няма място за тревожност. Не мислиш какво ще си помисли тя или какво може да се обърка. Просто съществуваш там, цялостен. И това е, което пленява.
Жените не се влюбват във външния вид, те се влюбват в присъствие, а присъствието е плод на истинското доверие. Да бъдеш със себе си, без да се налага да бягаш от тишината. Запомнете, мъж, който търси одобрение, става невидим. Мъж, който излъчва увереност, без да е необходимо да я доказва, става неизбежен. И този вид присъствие, твърдо, тихо и истинско, е първата стъпка към спечелването не само на жена, но и на уважението на всеки. Мълчалива увереност, това е най-мощният вик, който човек може да издаде, без да каже нищо. Когато един мъж загуби самообладание, той губи уважение. Толкова е просто. Една жена обръща повече внимание на това, което не казвате, отколкото на това, което излиза от устата ви. Ако забележи, че лесно губите контрол с ревност, критика или мълчание, тя разбира, той няма контрол над себе си. И това, което един мъж не може да контролира в себе си, светът може да контролира вместо него. Спокоен, следователно, търпението е повече от търпение. То е чиста сила, превърната в спокойствие. Жената тества, и това не е от злоба. Тя иска да усети дали мъжът до нея е стабилен или крехък. Когато се дразни, отлага отговора си, променя тона си или дори прави комплимент на друг мъж, тя несъзнателно преценява неговия вътрешна сила. Обикновеният човек реагира, подиграва се, ядосва се, опитва се да докаже своята стойност. Стойкът диша, усмихва се, запазва самообладание. Той знае, че тези, които реагират, губят, тези, които поддържат контрол, водят. Помислете за филми като Кръстника Дон Корлеоне е олицетворение на спокойствието под напрежение. Той никога не повишава тон, никога не показва гняв, просто наблюдава, мисли и действа. Тази енергия е това, което внушава уважение и дори възхищение. Спокойният човек е възприеман като носител на мълчалива мъдрост, сякаш знае нещо, което другите все още не са разбрали. Това спокоен е щитът на доверието. Да бъдеш спокоен не означава да бъдеш студен. Означава да бъдеш толкова присъстващ, че нищо външно да не може да те разбалансира. Жената усеща това веднага. Тя се чувства сигурна до теб, дори без да разбира защо. Все едно казваш, с него светът може да се разпадне, но той ще остане силен. И това чувство е това, което разделя желания мъж от мъжа за еднократна употреба. Спокоен е знак за истинско емоционално майсторство. Но има един капан. Мнозина се опитват да изглеждат спокойни, но това е само фасада. Истинското спокойствие не се репетира, то се тренира. То се ражда от дисциплина, размисъл, философия и болка, превърната в сила. Всеки човек, който търси цел, се научава да не реагира, да наблюдава и да действа само когато моментът е подходящ. Сега и това е, което го отличава от тълпата. Затова помнете, една жена може да се възхищава на красотата, но се предава на стабилността. А спокойният мъж е безопасно убежище сред емоционалния хаос, който доминира в днешния свят. Когато овладеете реакциите си, вие овладявате играта, защото силата не се крие в това, което чувствате, а в това, което избирате да не показвате. Спокойствието е прикритието на силния. Има мощна енергия в човек, който живее сегато и не се зацикля в миналото, нито се тревожи за бъдещето. Той действа. А действието е това, което разделя мечтателя от завоевателя. Когато говориш и действаш с присъствие, светът откликва. Жените го усещат мигновенно, яснотата в погледа ти, твърдият тон, липсата на колебание. Сега е територията на уверения мъж. Там се ражда желанието и се проявява привличането. Помислете за разговорите си. Колко често заобикаляте нещата, опитвате се да бъдете мили, отлагате това, което искате да кажете. Мъжът, който живее, сега не говори в кръг. Той е директен, не бърза, но не се страхува. Вместо «ще видим някой ден», той казва «сега, свободен съм, хайде да пием кафе». Не просто е, но въздействащо. Настоящият момент е сцената за действие и всяка жена усеща влиянието на мъж, който не се колебае. Стоическата философия учи, че времето се контролира от възприятието.
има само сега. Вчера го няма, а утре е просто въображение. Когато действате с това мислене, всичко се променя. Спирате да се тревожите за това какво ще си помислят другите и започвате да се тревожите за това кой сте в този момент. Тази енергия създава магнетизъм, защото показва, че не търсите потвърждение. Просто животи. В екшън филмите има причина, поради която главните герои казват кратки, остри реплики преди да действат. Те не го обясняват. Решението е убедително. Сега е думата, която предава неотложност и сила, но без отчаяние. Това е присъствие с цел. Когато говорите с тази спокойна интензивност, жената усеща, че сте от типа мъже, които карат нещата да се случват, а не от типа, който чака разрешение. Но бъдете внимателни. Действието без осъзнаване е импулсивност, а не присъствие. Истинското майсторство идва от спокойствието, съчетано с действие. Стоическият мъж действа, защото избира да го прави, а не защото е воден от емоция. Казването на сега е утвърждаване към Вселената. Аз водя този момент. И който води сега, води играта на привличането. Защото жената не се свързва с миналото, а с мъжа, който доминира в момента. Така че следващия път, когато си пред нея, не отлагай, не прекалявай с анализа. Дишай, погледни я в очите и действай. Присъствието е езикът на доверие и сега е глаголът, който я събужда. Когато живееш интензивно настоящето, времето се огъва и жената чувства, че току-що се е случило нещо различно, защото сега е мястото, където се ражда истинската връзка. Малко мъже разбират силата на думата. Признавам си. Просто е, но носи огромна сила. Когато се използва искрено, създава незабавна връзка. Все едно отваряш прозорец в стената на мъжествеността, но без да я събаряш. Мъж, който знае как да се покаже, без да се излага, който споделя чувствата си, без да изглежда крехък, събужда нещо рядко в една жена – емоционално доверие, а доверието поражда желание. Често срещана грешка е да се бърка уязвимостта с нуждата. Нуждаещият се мъж търси одобрение, използвайки думата «признавам си», за да поиска потвърждение. Признавам си, че се чувствам зле, когато не отговаряш. Уравновесеният мъж от друга страна използва тази дума като жест на автентичност. Признавам си, че харесвам енергията ти. Той не търси реакция, просто изразява това, което е реално. Разликата е огромна. Едното моли, другото вдъхновява. Тази контролирана уязвимост е това, което прави героите, подобни Роки Балбоа или Томас Шелби, толкова магнетични. Те показват емоция, без да губят ориентир. Усещаш тежестта на болката, която носят, но също така долавяш силата, с която я понасят. Стоикът разбира, че разкриването на това, което чувства, не е слабост, а дисциплинирана смелост. Той избира кога и как да се отвори. И именно в този избор се крие силата. Когато казваш «признавам си», създаваш момент на истина. Жената се отпуска, защото осъзнава, че не е пред герой, а пред истински мъж. А това е рядкост днес. Сред толкова много игри и социални маски, автентичността се е превърнала в афродизиак. Мъжът, който говори честно, но със спокоен, внушава сигурност. И жената чувства, че може да бъде себе си. Но бъдете внимателни, уязвимостта без посока се превръща в хаос. Тя изисква баланс между емоция и цел. Човек, който владее себе си, споделя, но никога не се губи в това, което чувства. Той признава какво преживява, но не се дави в собствените си думи. Контролираната уязвимост е изкуството да кажеш «чувствам», без да е необходимо да казваш «спаси ме». И това е, което отличава зрелия мъж от незрелия. Така че следващия път, когато искате да създадете истинска връзка, не се страхувайте да покажете себе си. Само запомнете, тонът, външният вид и доверието трябва да вървят заедно. Да кажат
Признавам си, не за да завладеят, а за да разкрият, защото всяка жена е омагьосана от мъж, достатъчно силен, за да бъде истинска, и достатъчно спокоен, за да не се страхува от това, което чувства. Привличането се ражда от доверие, но се поддържа от лидерство. А лидерството започва, когато кажете «Аз избрах». Тази дума носи мощна мъжка енергия, решение, посока, цел. Мъж, който знае какво иска и на къде отива, няма нужда да се съревновава с никого. Той се превръща в свой собствен ориентир. Когато казвате «Аз избирам», вие казвате на света «Не чакам, аз определям», а това е неустоимо за една жена. Противоположността на това е нерешителният мъж. Този, който винаги оставя избора в нейните ръце. Каквото искаш, няма значение. Ти решаваш. Звучи мило, но се усеща като прикрита несигурност. Жената не иска да командва. Тя иска да следва някого, който знае на къде отива. Когато решаваш с спокоени убеждението, без арогантност, носи емоционална сигурност. А тази сигурност е най-великият афродизиак. Но другата ключова дума е «той пристига» и е толкова важно, колкото «аз избрах». Да кажеш «стига» е поставяне на граница, разпознаване кога нещо вече не ти служи. Това е думата на вътрешната сила, на емоционалната свобода. Човек, който не знае как да каже «стига», става заложник на желанието, нуждата и съмнението. Стойкът знае кога да спре, кога да си тръгне, кога да запази енергията си, защото разбира, самоконтролът е самоуважение. Вижте страхотните примери за лидерство от 300. Смело сърце или дори черният рицар, тези мъже избират твърдо и казват «стига», когато е необходимо. Те не искат разрешение да живеят по предназначение. Жената усеща тази твърдост и се чувства привлечена не защото той я доминира, а защото доминира над себе си. Това е разликата между мъж, който търси любов, и мъж, който вдъхновява любов. Когато използвате разумно «аз избрах» и «достатъчно», създавате мощна двойственост, нежност с насока. Това е балансът между отворено сърце и твърд ум. Мъж, който води с цел и поставя граници с спокоен, няма нужда да повишава тон. Енергията му говори вместо него. Той е от хората, които не просят «изберете» и който избере, никога не губи. Запомнете, лидерството не е свързано с контролиране на другите. То е свързано с контролиране на себе си. Когато ръководите емоциите, действията и решенията си, светът започва да се подрежда около вас. И в този момент жената не е завладяна, тя е естествено привлечена, защото чувства, че е изправена пред нещо рядко срещано в днешно време. Мъж, който знае какво иска, какво приема и, най-важното, какво не. Мъж, който спокойно казва «аз избрах и когато е необходимо казвам, той пристига». В крайна сметка всичко се свежда до една проста истина. Мъжът, който владее себе си, няма нужда да покорява никого. Жената го усеща, светът го разпознава, животът се подрежда. Доверие, а спокоен, силата на сега. Признавам си, който свързва. Аз избрах, който насочва, и той пристига, което внушава уважение. Всички тези елементи формират основата на съзнателната мъжественост. Истинският стоик не е студен, той е твърд. Той чувства всичко, но избира това, което заслужава неговата енергия. Запитайте се, живеете ли с цел или просто реагирате на това, което светът ви подхвърля? Колко пъти сте се губили, опитвайки се да угодите вместо да водите? Колко пъти сте заглушавали истината си от страх от отхвърляне? Животът ви изпитва всеки ден, не за да ви накаже, а за да ви оформи. И жената, която искате, не търси перфектния мъж. Тя търси мъж настояще, който човек избира, преди да се опита да бъде избран. Не чакай подходящия момент. Подходящият момент е сега. Започнете да практикувате емоционално майсторство, присъствие и мощно мълчание. Бъдете мъжът, който вдъхновява с погледа си, а не с думите си, който води с пример, а не с изисквания.
който говори малко, но когато го прави, всяка дума носи насока. Светът е гладен за мъже като него и вие можете да бъдете един от тях, ако решите днес. Запомнете, истинско доверие не го купуваш, а го строиш. Спокойствие не се преструваш, а го тренираш. И силата да решаваш, да кажеш «Аз избрах» и той пристига, се ражда от самоуважението. Стоическата философия не е за потискане на емоциите, а за превръщането им в сила. Човекът, който разбира това, не е контролиран от любов или отхвърляне. Той води свой собствен път и който води, привлича. Ако това съобщение ви е звучало логично, ако ви е докоснало в даден момент, тогава се абонирайте за канала сега, активирайте камбаната и споделете това видео с онзи брат, който трябва да се събуди. И ми отговорете в коментарите. Истинско доверие, човек с цел или аз водя живота си. Тези три фрази не са просто думи, те са ангажименти. И който избере ангажимент, избира да расте.